Къде нощувате сега? Навън. Където намерите. Искам да ви дам средства от най-добри хора, да може да нощувате някъде, да не сте навън и да може да имате за прехрана, да си вземете нещо повече. Искам да ви дам 500 лева от мен добри хора. Много пари би дал ти дали... Аз не мога да ви ги върна. Не, няма нищо да ми връща. Аз искам да ви ги връщате, не се притеснете изобщо. Хората трябва да си помагаме, трябва да бъдем добри един към друг. Заповядайте. Господ трябва да ви дава. Колко много. Не искам да се разтълвате, слушай. Всичките прасове не ми е държали. Извинявам се много. Не се притеснете изобщо. Човешките сълзи са нещо истинско. Така че не се тревожете изобщо. Приберете си. Никога няма да забравя това, което направите за мен. Ще го помня, че съм жив. Не се срещат често такива хора като вас. Благодаря ви за думите. Радвам се много, че ви срещнах. И когато ви виждам, пак ще помагам пак. Всичко добро пожелавам. Довиждане. Виждане. Сърдечно ви благодаря отново, че заедно подкрепяме хората. Всеки, който иска да се включи в доброволската инициатива, може да го направи чрез линковете, които се намират в информацията на профила.